Темите извън футбола ще ви представим сребърния медалист от световното по борба в Будапеща Владимир Дубов. Пред камерата на резултат бесарабският българин разказва за трудните си и гладни години в борбата. Кой ма подал ръка тогава и за какво мечтае сега Дубов, вижте в репортажа на Николета Маданска и оператора Кристиян Лазаров. Приказка със щастлив край. Такава е историята на 25-годишния Владимир Дубов. Един бесарабски българин, чието първи години на родна земя са трудни и гладни, а днес е сред малкото успешни наши спортисти през тази година. В рамките само на 6 месеца Дубов спечели 2 сребърни медала от Европейското първенство по борба в Тбилиси и от световното сега в Будапеща. В Унгария по пътя си към финала в категория до 60 кг в свободния стил той прегази с изключително атрактивна борба индиец, японец, румънец и монголец. В битката за златото Владимир Дубов отстъпи пред руснака Бека Гойгереев, известен с прозвището си Чеченския тигър. Кое преобладава сега в теб? Радостта от спечеления медал или и горчивина има заради изпуснатата титла? И малко критика малко има, където ми казват, че можа по-добре и от моя край, от Украина ми казват, че можах още по-добре. И те се радват, аз се радвам, но когато ми казват, аз се замислям, малко ми още криво ми. Колко дълго ги чака тези медали всъщност? 13 години, като започна да се боря. Вече 14 години съм на тепиха. Треньора ми казаше, всеки един труд се възнаграждава. Не сега, по-късно наша стане това нещо. И тази година ми беше най-силна година за живота си. Шампионата надвих, зимата, Дан Колов надвих, на европейско стана втория, после пак шампионата надвих и световната надвих. Такова няма с никога за цяла година. В смисъл, за 13 години съм го нямал, колкото за една година съм постигнал. Владимир Дубов е роден в украинското село Дмитровка, област Одеса. По време на турското робство много българи от Старозагорското село Полски градец решават да избягат там. Сред тях е и родът на бащата на Дубов. Владимир пристига в България през 2009 година, но трябва да чака дълго, преди да направи своя дебют, тъй като в тима няма място за него. 2009 година аз се борях там на 55 кила и свалях по 10 кила. И тренера ми, личният моя тренер от Украина ми каза, Вова, пробай си късмета България. Това нашата си старата родина. Бесарабски българи го питай, защото го видяте вече на години, той ще свърши ти след него. И така стана 2009 година, аз додех насам. Да, беше ми 3 години, тежко ми беше, след Анатолий го видях, се мъчах, му дъхах в гърба. Но накрая и аз ми додека, и аз печелях. В началото си бил безпукнат лев. Кой тогава ти помогна? Кой ти подаде ръка? Като дойде насам, сперва на лагер отидех в Банско. Се запознах с Любо Илиев. Той сега на европейската на третия. Първата това с него запознах. Той ми помагаше 2 месеца. Живях при него на Левски. И тогава се запознах с Желязко Димитров. Кметът на Полски градец свързва Дубов с дългогодишния треньор по борба Желязко Димитров, който започва да се занимава с него, въпреки че е прекратил кариерата си отдавна. Как го накара да се занимава с теб? Твоя хъс, амбиция ли го спечели? Той в своето време, на моите години, също му подали ръка, така му помогнали. И той това не го забрави и реши на мене така да направи. И да каже, когато ти се оправиш, живи здрави, ти така да помогнеш. И да ме споменаш винаги. Несъмнено, след всеки успех, спортистите благодарят на тези, които имат заслуга за него. Той ли е така, един от хората, на които си благодарен? Но, на кой още? Ще благодаря най-първото Челяцко Димитров, Бисер Страхилов, шефа тук на Славия, Владо и Стоян Питков. Но и разбира се, че тя, дето повярва от мен от федерацията, Валио Роданов, Валио Савов, старшият тренер Валио Райчев с Бадгошо Янчев, с всичките, сега да не забравя някой, ще кажа целият екип по борбата, благодарение на тях. Валентин Йорданов го познаваме всички като голям максималист. Той какво ти каза сега в Будапеща? Доволен, че взех медал, но вярваше, че може да стана и първи. А ти вярваш ли, къде го изгуби този финал? Там имаше една грешка, втората част, и оттам начина да рискувам и на него му тръгна и я загубих.
Моя си грешка е така. Дубов още не е имал време да отпразнува със семейството си второто място в света. Успеха с него споделят родителите му, по-големият му брат, сестра му, която живее в Санкт-Петербург, и дългогодишната му приятелка Дина. Предполагам си се чул със семейството ти, те са сигурно горди, щастливи. Да, да. А сестра ми живее в Русия, в Санкт-Петербург. Тя оттам лаже. Ме звънеше, майка ми звънеше, брат ми, баща ми. Радват се. Иска да си дал на гости. За моето село там много се радва, че дел съм медал от Светлана. Сигурно си герой там. Не знам сега. Мисля, като след европейската се прибрах, много се радва. Тогава ще имаш ли време да се прибереш? Ще видим по Германия как ще стане. Сега е момента Германия да се боре. Всъщност почивката за теб е няколко дни, след което почваш подготовка за срещите в Бундеслигата. Да, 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 да. От 3 октомври започваме. Вчера почивка, днес, утре играем. Пак започваме да тренираме. 25-годишният борец в свободния стил признава, че е режимлия, а от лагери не му остава време за почивка. При всеки удобен случай обаче Дубов пали колата и се прибира при семейството си. Казва, че обича България и вижда бъдещето си в София. Остава ли ти време за личен живот? Но преди сезона нямаше време. Сега лагери. Сега ще имам до нова година, Германия, като събора се прибирам, тогава ще е момента да си почувам. В смисъл с момичето. Това... Приятелка имаш българка? Не, тя си също бесарабска българка. До моето село наблизо. Но тук планирате да останеш? Да, тук сме. Режим ли е ли си? Ми, по принцип да. Има моменти и някак път разпущаме също. За дискотеки време остава ли или не можеш да си помислиш за такова нещо? Всеки един човек, като има възможност да излезем, излизаме, но повече време си тренираме. В момента сега да се борим, а после ще излизаме, когато вече няма мое да се борим. Сега в момента наистина да се борим. Аз много дадех сега за световното, пазах режим, тренирах. Лягах си 11-12 часа и ставах сутринта. Голям режим изкарах преди сезона. Само е малко и да излезем на дискотека някаква. Казваш само, че това е една от най-успешните години. Каква е тогава следващата цел? За какво още ще се бориш? Ме гоним Олимпиадата. Това е Рио де Жанейро. Разбира се, има време до там. Най-главното да няма контузии. Какво си пожелаваш, освен да няма контузии? И... Олимпийско злато или на сребро ще си доволен? Знаеш как ще кажа? Дано да взема медал от Олимпиадата. Няма да казвам какъв, какъвто ще стане. Аз преди станах също казах. Дано да взема медал.